Мероприятието е посветено на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски, 60 години от канонизирането му за светец и навършването на 260 години от написването на първото възрожденско произведение на българската историография. Не е случайен и изборът на библиотеката именно учениците от средно училище Отец Паисий да направят преписа на 158-те страници на история славяно-българска. Тя е написана в трудни за нашия народ времена, но е успяла да запали пламъчето в нашите души. И ние сме длъжни да го пазим и предадем на нашите деца. Щастлива съм, че история славянобългарска е влезе в 150 дома на кърджалийци, всеки с по една страничка. Когато малките не се справяха, така или иначе не могат, нали, почерка им, тук виждате, освен прекрасните им почерци, някои пишат и по-едричко, тогава се наложи по-големите, 9 и 10 клас, да поемат по няколко листа. Един от активните участници в преписването е десетокласничката Моника Добрикова. Беше изключително трудно, уморително, но приятна задача. Преминах през много трудности, много пъти се налагаше да преписам едно и също нещо, но въпреки това беше изключителна чест и гордост за мен. И се надявам, че не е последния път, в който това се случва. И също смятам, че във времето ще отделя време от личното си време и ще препиша цялата. Събраните преписи ще бъдат обработени и издадени под формата на електронен сборник. Самото училище също има идея да издаде свой вариант на преписите. За старанието днес всяко дете получи безплатен едногодишен абонамент в регионална библиотека Никола Вапцаров.